На здраве! По-добре здрав! Скъпи приятели, добре дошли в Зона Здраве, аз съм Рати. Здравейте от мен, аз съм Божидар. В По-добре здрав започваме с нещо невероятно, което учените откриха в ядрото на клетката. Продължаваме с две полезни новини. Стрес и депресия се борят с физическа активност. И още нещо, рискът от развитие на рак на кожата е два пъти по-висок в солариумите. И Баба знае е нашата нова рубрика за домашни рецепти. Днес ще видим каква е ползата от захарта и меда при заздравяване на рани. Метаболизъм. Важно е не само теглото, но и коремната обиколка, твърдят експертите. Ще ви предадем задочно интервюто с доцент Даниела Попова. Тя е ръководител на клиниката по терапия, метаболитно-ендокринни заболявания и диететика в болница Царица Йоанна Исус. И завършваме с изпълнени с енергия, поредицата, която прави връзка между дух и тяло, за да бъдем истински здрави. Но и това не е всичко. Проверени факти и медицински изследвания. Изпитани рецепти и лекарски съвети. С грижа за вас. Защото това е по-добре здрав. Вие слушате радио Гласът на надеждата. Обадете ми се на телефон 633 533 с код за Пловдив 032. До преди известно време се знаеше, че клетката има свое електромагнитно поле, разположено върху мембраната, което отсъства във вътрешността й. Екип от учени от Американския университет в Мичиган откри нещо ново във връзка с електрическото поле в клетката. Оказва се, че в ядрото на живата клетка има електромагнитно поле с изненадващо големи стойности. Екипът, ръководен от професора по химия Роул Копълман, проведе експеримент, от който се установи, че вътре в ядрото на живата клетка има електромагнитно поле с потенциал малко по-голям от 15 милиона волта на метър. Това прави около 5 пъти повече от напрежението на мълниите. Звучи невероятно много, но все пак вътре в клетката не е същото както напрежението, което ползваме в бита. Неизвестен механизмът, който създава полето, и ще са необходими още много изследвания, свързани с този въпрос. Но да видим какво е известно. Учени откриха нещо невероятно в ядрото на клетката. Всяка клетка съдържа от 50 до 5000 митохондрии. Те представляват биоенергийната станция на живата клетка. Учените от Мичиган измислили начин как да се измери електромагнитното поле вътре в клетката. Те създали волтметър от наночастици, които успели да вкарат в плазмата на живата клетка. Той е направен на базата на бои, които се отсветяват в определен цвят, в зависимост от напрежението. Когато вкарват тези бои в клетката, те се променят от зелено до червено и така се измерва напрежението, независимо къде е поставен този волтметър – в ядрото или в мембраната. Ефектът се постига от изградените наночастици. Учените се надяват чрез тези електромагнитни полета да научат повече за лечението на болести като рака и други тежки заболявания. Размерите на измерваните частици е около 30 нанометра в диаметър. При осветяване с синя светлина напрежението в клетката кара чувствителните бои да излъчват смес от червена и зелена светлина, а точната частота на излъчваната светлина се влияе от силата на местните електрически полета, което позволява на учените да измерят тези области. Много загадки се откриват в клетките на живите организми. Възниква въпросът, как е възможно клетката да е възникнала от само себе си или някоя разумна сила е създала всичко това, което е невероятно сложно. Още през 19 век Луи Пастьор е доказал в основа на своите опити, че е невъзможно живот да произлезе от мъртвата материя. Живот се поражда само от живот. Не е трудно да стигнем до извода за интелигентния дизайнер. След такива експерименти много учени са отхвърлили еволюционната теория на Дарвин като несъстоятелна. Само ще допълня, че теорията за интелигентния дизайнер се подкрепи от Айнщайн, Блез Паскал и много други известни учени. А в Библията се казва, че творението говори чрез своята сложност за един творец, който е създал всичко. Всъщност, струва ми се, че и този експеримент подкрепя тези думи. Скъпи приятели, следват две новини, които ни засягат пряко. Първата е за стреса и депресията, а втората за соларумите, които са неоправдано актуални.
Аз съм Божидар, а вие сте с По-добре здрав на радио Гъсът на надеждата. Продължаваме след малко. Уважаеми слушатели, вашите въпроси са важни за нас. Пишете ни на адрес Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Ето ни отново в По-добре здрав, Божидар и Ради. Стрес и депресия се борят с физическа активност. Да видим как. Многогодишни изследвания отдавна са доказали. Спортната активност предпазва от редица психически и физиологични разстройства на стресова основа. До сега е било изследвано само доброволното спортуване и е било прието, че ако упражненията и физическата активност бъдат наложени против волята, това само би увеличило напрежението и стреса върху психиката. Изследване на Колорадския университет доказва, че това не е съвсем вярно. Голяма група хора се чувстват задължени да спортуват. Ученици, студенти, професионални атлети, военни, пациенти, които следват препоръките на своите лекари и други. Елиминирайки усещането за контрол над ситуацията, някои от тях заявяват, че се чувстват потиснати и че това често води до влошаване на емоционалното им състояние. Ясно е, че спортуването допринася много за физическото здраве, но до сега се смяташе, че принудителното спортуване е възможно силно да изостри налични психични проблеми. Яснота относно тази вероятност внася професор Бенджамин Гринвуд, ръководител на университетската катедра интегративна психология. В експеримента си той сравнява последиците за организма при липса на физическа активност, търсена такава и принудителни спортни занимания за продължителен период от време в провокирани стресови ситуации. Резултатите от тестовете показват, че при упражняване на редовна спортна дейност, организмът по-бързо реагира адекватно при инцидентни стресови ситуации, отколкото при допусната системна ленивост. В публикация в Европейския журнал по невронауки се подчертава от изследователския екип, че дори при принудителна физическа дейност тя се отразява благоприятно на емоционалното състояние при депресии. Така че, скъпи приятели, и да не ви се прави нищо, по-добре малко да се насилите. Всички знаят вече, че солариумите не са от най-полезните здравословни изобретения на планетата. Преди време специалисти-дерматолози съобщиха неприятни факти за излагането на изкуствените ултравиолетови лъчи в кабинката или в капсулата. Оказва се, че рискът от развитие на рак на кожата е два пъти по-висок в солариумите. Съвсем наскоро обаче учените шокираха почитателите на солариума с още по-ужасяващи факти. Докато при предишните изследвания стана ясно, че рискът за развитие на рак на кожата е малко по-висок от този, ако се печете на слънце, сега лекарите са доказали, че този риск е два пъти по-висок. Тоест, ако се печете на слънце на плажа, е два пъти по-безвредно, отколкото да трупате тен в солариум. Или да го кажем обратното, рискът от рак на кожата е два пъти по-висок в солариумите. Според учените това е така, тъй като устройствата отделят два пъти по-вредни от допустимите и безопасни нива на облъчване. Това беше съобщено от БГНС. Тяхното предупреждение е, че трупане на тен за 10 минути под ултравиолетовите лъчи в солариум предизвиква двоен риск за кожата. Световната здравна организация дори отиде още по-далеч. Тя обяви, че солариумите са опасни, колкото цигарите, които са сред най-вредните навици, причиняващи рак. Някои държави вече дори обсъждат възможността да забранят ползването на солариуми за лица под 18 години със закон. Достъпът до солариумите вече е много голям, а производителите се възползват от това и вместо да засилят тяхната безопасност, те все повече ги оборудват с все по-мощни лампи, които увеличават и вредните ултравиолетови излъчвания. Всеки има от дома най-различни неща, обаче приятели, които могат да ни влязат в употреба. Рязко смених темата, както разбрахте. И тези неща могат да дадат добър резултат. Например, захарта, която е набедена като изключително вредна храна, която трябва
да избягваме, може пък да се окаже добро лекарство в някои случаи. Така че не пропускайте рубриката «И баба знае» само след минута. Аз съм Ради, с Божидар се връщаме след минута. Бъдете крачка напред, споделете темите, които желаете да чуете в По-добре здрав на телефон 032 633 533 или ни пишете на адрес awr-bg@abv.bg. Аз съм Божидар. Аз съм Ради, очакваме ви и с удоволствие ще включим ваши материали в предаването. По-добре здрав продължава. Това е «И баба знае» рубриката за домашни рецепти и природни средства. Ефтини, но с доказан ефект. Захарта има едно предимство. Тя може да лекува порязвания, отрасквания, изгаряния и дори по-големи рани, без да оставя белези. Захарта убива бактериите и възстановява тъканта по-добре от всички антисептични и дезинфекциращи кремове. Много преди захарта да бъде обявена за враг, се е знаело, че тя е антисептик. Още преди 4000 години в Древен Египет хората са били запознати с нейното чудотворно действие. Обитателите на джунглата в Амазонка често се нараняват, когато преминават през гъстата растителност и страдат от ухапвания на различни насекоми. В районите с тропически климат раните се инфектират много лесно и местните жители ги лекуват с захар. Това лечение се практикува и в някои страни от Африка и Азия, в Австралия и Нова Зеландия лекуват раните с мед. Захарта и медът съдържат много глюкоза, захарта се използва от организма за енергия. И двете обаче имат лечебни свойства, но медът лекува по-бързо инфекциите. По време на проучване, 58% от пациентите са излекували раните си с мед, а само 19% с конвенционални антибиотици. При 85% от хората инфекцията е изчезнала, след като раната е била третирана с мед, докато само при 30% инфекцията е била овладяна с други средства. След 21 дни лечение с мед, 95% от пациентите са излекували раните си в сравнение с 75% излекувани с други средства. Захарта и медът предотвратяват образуването на коричка върху раните и оставането на белези. Според учените, те предизвикват производството на хиалуронова киселина, която пречи на образуването на коричка. Всичко това е евтино, лесно и ефективно. Следващия път, когато се порежете, отраскате или изгорите, опитайте да третирате раната с захар или мед. Направете кашичка от вода и захар или използвайте само мед. Наложете върху раната и сложете лепенка. Сменете превръзката по някое време през деня, за да не се залепи за раната. И това е всичко. Дано обаче не ви се налага. Това е По-добре здрав на радиогласът на надеждата. Аз съм Ради, продължаваме само след малко. За нас вашето мнение има значение. Пишете ни на адрес Пловдив 4000, Антим 1, 22, звукозаписно студио. Метаболизъм. Важно е не само теглото, но и коремната обиколка. Това заявява в интервю доцент Даниела Попова пред печатните медии, която е ръководител на клиниката по терапия, метаболитно-ендокрини заболявания и диететика в Царица Йоана Исул. През последните години много често се говори за индекса на телесната маса. Какво представлява той? Това е един количествен показател, който е признат в научните среди и широко се прилага в клиничната практика за оценка на теглото на всеки индивид. Мнозинството от хората вече са информирани за рисковете от наднорменото тегло, но не по-малко опасно за здравето е поднорменото тегло. И двете аномалии крият сериозен риск, поради което е добре винаги да бъде оценявана телесната маса. Най-удобният метод за това е именно индексът на телесната маса. Той се изчислява сравнително лесно, всеки може да сметне своя индекс и без лекарска помощ. А каква е формулата? Цифрата на теглото в килограми се разделя на цифрата на ръста в метри, но повдигната на квадрат. Ако, например, човек тежи 75 кг и е 1,70 висок, то неговият индекс на телесна маса е 75 делено на 2,89, защото
1,7 на квадрат е 2,89. Следователно, крайният резултат е 25,95. Няма значение дали става въпрос за мъж или жена. Полови различия има само при нормата за обиколката на корема. Рискова при мъжете обиколка над 94 см, а при жените над 80. Но трябва да имате предвид, че за правилното измерване на коремната обиколка се изисква обучение. Има точки в тялото, върху които трябва да се прекара метърът, но не е същото, както при шивачите. Какви са нормалните стойности на индекса на телесната маса? От 19 до 25. Резултатите под 19 показват поднормено тегло, което може да доведе до нарушения в имунитета, до различни хранителни дефицити, анемия, остеопороза, неврологични и мускулни проблеми. В областта на наднорменото тегло се различават различни степени. При стойности на индекса на телесната маса от 25 до 29,9 говорим за свръхтегло. От 30 нагоре вече става въпрос за затлъстяване в неговите три степени. От 30 до 35 първа степен, от 35 до 40 втора и над 40 трета степен. Това е изразено червена зона, която алармира, че теглото се е превърнало в болесно състояние с всички рискове, които носи. Но в никакъв случай не трябва да се пренебрегва граничното тегло, което е между нормалното и болесното състояние. Такива хора също имат значителни рискове за здравето, особено около килограмите им са за сметка на увеличена коремна обиколка. Най-често в тези случаи се установява така наречения метаболитен синдром. Защо толкова се говори за метаболитния синдром? Защото става въпрос за комплекс от нарушения в организма, които в началото не дават никакви оплаквания, не създават болка и засегнатите се възприемат като здрави. Оказва се обаче, че наличните тихи аномалии оформят един много голям общ сърдечно-съдов и диабетен риск. Има ли хора с нормален индекс според формулата, но с по-висок сърдечно-съдов риск? Да, има една неголяма група на хора с нормално тегло, но с метаболитен синдром поради висцерално коремно отлагане на мазнини. Те носят същия риск като хората с общо затлъстяване, независимо, че като цяло теглото им е нормално. Затова, освен индекса на телесната маса, задължително трябва да се оценява и коремната обиколка. Напоследък дори и по улиците ни предлагат да ни премерят мазнините в тялото, като хванем с ръце едни електроди. Има ли нещо вярно в тези машинки? Става въпрос за технически метод да се направи оценка на телесния състав, защото от общото тегло има значение каква част са кости, мускули, течности, мазнини. Методът, за който става дума, се нарича Body Impedance Metria. Измерването се извършва със специални апарати, които отчитат кожното съпротивление на един много слаб ток, който минава през тялото. При това преминаване той се среща с различни тъкани и органи, които според състава си дават различно съпротивление. Така апаратът по косвен път отчита колко е водното съдържание, мускулната тъкан, масната тъкан и така нататък. По принцип методът е обективен и точен, но трябва да е ясно, че има различен клас апарати. Едно е изследването да се направи на професионален апарат в клиника, съвсем друго е да стане с мобилно устройство на улицата. При сериозните апарати Body Impedance метрията се прави чрез обхващане на цялото тяло, а не само чрез ръцете. Дълго време масната тъкан се приемаше за инертна, за депо на енергия, но това разбиране се преоценява. Вече имаме доказателства, че масната тъкан е практически ендокринен орган. Тя съвсем не е пасивно депо на резервни мазнини. Масната клетка не само произвежда собствени хормони, но участва в сложни регулаторни механизми на организма. При редица нарушения в тялото, каквито са затлъстяването, инсулиновата резистентност и диабетът, масната клетка не е спокойна и произвежда лоши молекули, които водят до
едно нискостепенно възпаление и съдови промени. Вече имаме и маркери, с които установяваме тези изменения, като например високочувствителната фракция на C-реактивния протеин, интерлевкините и доста други. Реално ли едно често оправдание на пълните хора? Не ям, но пълне. И пациентите ми, казва лекарката, често казват това, дори се оплакват, че консумират по-малко от околните, но имат по-високо тегло. Работата е там, че дори и в момента енергийният баланс да е отрицателен, в предишни периоди приемът на храна е надвишавал разхода на енергия. Освен това, при оформено затлъстяване, метаболизмът е отклонен в посока на трупане на енергия. Това са сложни процеси, които все още се проучват, а ние, разбира се, ще говорим и повече за тях. Скъпи приятели, не сменяйте честотата и останете с нас до края, защото след малко ви очаква рубриката «Изпълнени с енергия». 032-633-533. За всичко, което ви вълнува, говорете с нас. Ходенето пеша от 30 до 60 минути на ден, 5 пъти седмично, има много ползи за здравето. Намалява риска от рак, диабет, тип 2, сърдечно-съдови заболявания и бори безпокойство и депресия. Освен това, увеличава здравината на костите, намалява лошия холестерол и увеличава добрия холестерол. Проучването показва, че ходенето може да помогне за предотвратяването на Алцхаймер и деменция. Няма нищо по-просто от ходенето, но ползите за здравето на тялото са удивителни. Бързото ходене може да подобри издръжливостта ви, енергичността ви, телесното тегло, продължителността на живота и да намали стреса. То може да намали риска от остеопороза, рак на червата, високо кръвно налягане, диабет, инсулт и сърдечно-съдови заболявания. Подобрява паметта, концентрацията, абстрактното мислене, а да не говорим, че може да повиши настроението ви. Има много различни форми на ходене. Някои хора използват ходенето като фитнес и разполагат с кръчкомери, за да контролират изминалото разстояние. Други се наслаждават на лежерни разходки, на ходене през пресечена местност, на планинарско ходене и скандинавско ходене или ходене с щеки. Има много начини на ходене. Спортното ходене на дълги разстояния е дисциплина, подобна на бягането, само че единият крак винаги трябва да бъде или поне да изглежда в контакт с земята. Джон Бътчър казва: ходенето е удобно, не се нуждае от специално оборудване, то е саморегулиращо се и изключително безопасно. Ходенето е толкова естествено, колкото и дишането. Ходенето с Исус всяка сутрин от 30 до 60 минути тихо време с вашата Библия и молитва е добро за духовното ви здраве и ще подобри останалата част от вашия ден. Може би точно това има предвид апостол Павел, когато пише: и тъй аз, затворених за Господа, моля ви да се обхождате достойно на званието, към което бяхте призовани. Според посланието му до Ефесяните, 4 глава, 1 стих. Как е ходенето ви с Бога? Скъпи приятели, това беше всичко за днес в По-добре здрав. Слушайте ни отново следващия понеделник по това време на тази честота. Но ако искате да си припомните някоя тема, да я чуете отново, да си я свалите на компютъра или на телефона, на разположение е нашия сайт awr.org. Там сме постоянно с вас, а сега ви пожелаваме хубав ден и останете със здраве.